Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате да разглеждаме още TikTok-чета, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега да видим какво ще успеем да открием. Happy New Year! Какво трябва да бъде това? Тамагочи ли? О, праща заря! Еха! Това е брутално, бе, хора! Какво е това? А, плювна и в ръката! Ай! Каква измама само? Проблемите в училище, част 3. Идва края на първия срок и госпожата ми вика: Даниеле, излез на дъската, за да те изпитам за 5. А, не бе, госпожо, на мен и 3 ми стига. Цял час си мълча, нищо не съм казал, с никой не съм говорил, слушал съм и изведнъж чувам госпожата: Даниеле, цял час не млъкна, запази тишина. Ама госпожо, мама, утре в 12 часа с родител при директора, напусни! Горе на училище редовно и абсолютно нищо интересно не се случва. 3 дни после ма няма, защото съм болен. Връщам се и почват да ми разправят някакви истории, с едно, че са били в Хогвартс лиг. Видяли са Хари Потър, Рон и Хармайони. Служат в коридорите. Защо аз като съм там не се случват такива неща? И това е така. Изправям се да си разкажа урока. И всички в този момент решават, че точно тогава трябва да започнат да ме размиват най-много. Оу. Болезнено. Бой. Бойка, да ни е не излез от сега. Това със смеха ми е до болка познато. През цялото време всички са концентрирани, казват си нещата, четат перфектно и изведнъж идва твоя ред и няколко човека така те размиват, че не можеш да прочетеш една буква дори. А на всичкото отгоре аз съм от хората, които останали ми смешно, просто не могат да спрат. О, какво е сладко! Вижте го! Майчице мила! Това нещо заслужава да бъде използвано за началото на някоя моя компилация, честно. Нас няма сняг. Вей, това е като на филм. Вау. Джулиана, не си се наакала. Между другото не знаех, но сега разбрах от теб. Не те ли е срам? Голяма си дрисла. Съм първата, нито последната. Ти нямаш ли туалет на у вас? Да не се намира на другия край на света. Другото си е доста далечна и доста екзотична. Брей. Е, що ме екзотична, значи някой храс. Иначе, напоследък, по 2-3 пъти ли ходиш на туалет на вдения или по-малко? Може би по-малко. Иначе, кога пусна бомбата в гащите? Веднага, тъй като излезнах. И много изпражнения ли излезнаха? Доста излезе, вярвай ми, доста. А, не! Компилациите на тоя пич. Направо ви задължавам да ги гледате, ако искате да се напикаете от смях. В смисъл, няма нещо в профила му, което да не е забавно. Какво е това? О, мишленце! Пусна го на свобода! А, и пилите да го атакуваха, май! О, не, той пръст е опасен. Какво ще ти направи? Тя май изобщо не разбра, че той снима. Сладко кученце! Ай, човек, да го хвана и да го нагушка. О, това предизвикателството с дъвките. Са ще и го срежа, нали? Или тя на него. Охо, той печели, той печели, той печели! Давай, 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 давай! Тя се отказа. А! Добре, това беше по-гадно дори отрязане. Вау! Лично аз, ако някой ми изкара от устата, дъвка ли каквото и да било, после ме гнус да си я върна обратно. Не знам, гнус ме от себе си, вау.
Мале, как ми се карат ски! Само, че не бих се качил тук. Това изглежда страшничко. В смисъл да не се вижда земята от облаците. Не, не, не благодаря. Готино е, ама... Ще ми дойде в повече, си мисля. Когато пия кумбата, всички ми кажа, че съм алкохолик. Ама когато пия фанта, никой не ми кажа, че съм фантастичен бата, нали? Приятелката ми тук, що ми пише, че иска да скъса с мен. Ама няма ядове, защото после ми каза, че объркава чата. Когато пия алкохол, 240 лева, къде ги поарчима? Е, нали си купих нови обуштък? Е, не моли отиш като нормалните ора по джапанки? 240 лева, къде ги поарчима? Е, wait for it. Оооо, вкара го! Това пада. Ахо, тук ще има от тези трикшотовете. Бум, бум по стълбите. Това ще бъде дълго приключение. Но ще бъде интересно. Опаля. Ехе, тия пичове доста са се постарали обаче. А, за малко да не падне. Така. Тук сега блъска доминото. Оп. Накрая не влезе. Въй. Удари се в ръбчето. Какво пи? Мастика. Водка. Бира. Съжаляваш ли за постъпката си? Не. Не? И защо да съжалява? Щом помни изобщо какво е пила, пак е добре. Не! Моля? What? Когато се правят на крави! Това искам пак да го чуя. Какво е това, момиче, бе? Аз си мислих, че само момчетата правим простоти, когато сме сами. Определено, тези две момичета изкъртиха всичко. Тук сме с моята приятелка. Ще звъним на общото ни бившо гадже, за да го поздравим за Коледа. Вау! Ти благодариме, защото ако не беше ти, ние никога нямаше да станем приятелки. Е, моля, виж нещо добро съм направил. Да, между другото, ти никога не можеш да направиш добро, ама ето едно направи. Добре, това беше яко. Какво е той? Да пука балоните. Е, това е лесно. А то не се спука. Добре, не е чак толкова лесно. Ай! Ауч! Кучето ми е счупено. Абе, и моето куче е лизало леглото. А! Добре, счупено е. Счупено е! Определено! Абе... Колко път съм казал аз тук да не излете? Мале, как им се развика, това ми хареса. It's getting late, time to go home. Ти си отива вкъщи. Изскочи под водата, what? Та да не е под водна къща? Ехе, аз тяга съм се удавил до сега. О, ама тук е доста тясно обаче. Аз бих се побъркал на толкова тясно място и под водата. Това е толкова сладко! Айде пак! Тя ги запомнете от мене! Без кондом, само с роднини, бат! Мъжете могат да видят, когато не носиш сутиен, обаче все още не могат да видят, когато те нараняват, бат! Жените са като паркоместата. Едните са зети, а другите са за хора с увреждания. Абсолютно между джоба и сърцето ми е, че и двете са много празни. Працачо каза, че е супер срамежлива и притеснителна, обаче 30 минути по-късно грам не се притеснява да ми направи тръба в градския парк, бате. Аз съм като пенчи колата. Ако няма друго, избираш мен. Абе, бе, бе, бате, без не съм направил. Как мога ме изгонат от фитнеса, че съм правил трохи навсекъде? Факт, не съм от най-красивите и мили мъже. За сметка на това съм един от най-тъпите. Не казвам, че съм биполярен, просто казвам, че се срещам за някакви рандом неща в миналото, които веднага ме натъжават. Пичка, ти с каква си занимаваш? Тъй като знам, че жените харесвате лоши момчета, продавам наркотици, бат. Ама ти сериозно ли?
Защо се сетих, че харесвате и милички момчета, затова да, продавам ги само на хора в нужда. О, миличко. Скъпи! Да, бебче. Това е зарче. Е? Вземи го. Да, и? И? Ако метнеш 6, ще правим секс. А ако не метна 6, ще мяташ пак муха. Бебче. Това вау, окей, това не го очаквах. Майко! А, не, не мога! Тие са ненормални! Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!